Здравей! Дълго отлагах снимането на това видео, но днес искам да те поздравя с Международния ден на йога и да ти покажа слънчевия поздрав. Едно от упражненията, които ни помагат моментално да се върнем в баланс. Влияе много добре на физическото, емоционалното и умственото ни здраве, така че пробвай с мен. Само няколко минутки на ден и ще видиш дълготрайните резултати върху своето тяло. Нека да започваме. Заставаме в началото на постелката. Дишаваме. Дишай, събери ръцете и с издишка се наведи напред. Вдишай и опитай се да изправиш гърба. Главата отива напред и изтишай надолу. Вдишай, десния крак отива назад. Опитваме се да има прав ъгъл между левия и пода. Пускаме ръцете. Дишваме и с издишка десния крак отива с левия отзад. Дишваме и издишваме, изтягаме се, протягаме се хубаво назад. Дишваме напред. Пускаме пръстите на краката, ходилата и с издишка заставаме на 8 опорни точки. Вратичката или челото, ръцете, които са прибрани към тялото, гърдите, коленете и пръстите на краката, които може да са отпуснати. Дишваме и се изпъваме назад. Кобра. Дишай, погледни нагоре и с издишка куче гледащо надолу или поза ъгъл. Протегни хубаво ръцете, отпусни краката. Вдишай, десния крак отива напред и издишай левия до десния. Дишай, протегни се нагоре и с издишка ръце пред гърдите. Това беше половината част от слънчевия поздрав. Нека сега да направим другата. Дишай, протегни се, усочи се назад и с издишка напред. Дишай, нека изправим гърба, кръста и издишай надолу. Вдишай. Сега левия крак отива назад. Опитваме се да има прав ъгъл между десния и пода. Дишай и с издишка. Десния крак отива назад. Поглеждаме нагоре. Дишваме. С издишка се протягаме приятно назад. Протегни се. Дишай и издишай надолу. Дишай, кобра. Тук може да се огледаш. Има различни вариации. В някои от следващите видеа ще ти покажа слънчевия поздрав с вариации. Дишай и с издишка погледни надолу. Може да останеш така за няколко дълбоки вдишвания и издишвания през корема. Това ще повлияе много добре на диафрагмата ти. Дишай и с издишка. Десния крак отива напред. Връщаме левия до десния. Протягаме си приятно. Вдишваме и издишай напред. И това беше един цикъл от слънчевия поздрав. Може да изпълниш това 5, 8, 11, а защо не и 108 пъти. И ако това видео е полезно за теб, то харесай, коментирай и ме последвай за още видеа от соматика и йога, за да вървим заедно по пътя на баланс и цялостно здраве.